Здравей! Аз съм Блага и те каня на едно специално събитие, което създадох с грижа и внимание и събрах много знания и опит. В него ще ти покажа лесни и научно обосновани техники, които може да използваш веднага, за да намалиш напрежението, да успокоиш нервната си система и да се върнеш към себе си. Обещавам ти, че ще научиш как да разпознаваш сигналите на тялото преди да се натрупа стрес, как да регулираш нервната си система с лесни движения и дишане и как да освобождаваш напрежението във врата, лицето или кръста. Ще си тръгнеш с поне 3 практики, които може да приложиш още същия ден, без усилие, без подготовка и без да ти отнемат време. И да, имам и подаръци за всички, които се включат на живо. Ако усещаш, че е време да се погрижиш за себе си по нежен и осъзнат начин, не пропускай тази възможност. Запиши се и ще се видим вътре.